Здравейте, това е поредната ни среща в лице в лице. Уважаеми зрители, добър вечер, аз съм Силин Пренеров. В трудното и напрегнато време, в което живеем, както в национален, така и в международен план, все по-рядко се сещаме за духовните ценности, за духовните устои, за духовните примери на нацията. И в дните и в времената, в които се обръщаме към тях, мисля, че наш дълг е и нашите обществени ангажименти на телевизията да показваме, да презентираме и да подкрепяме точно такива културни акценти. Тази седмица в Бургас имахме два пика, два повода, два юбилея, два културни акцента. Именно отбелязахме 70 години на Бургаската художествена галерия Петко Задгорски и 55 години на Националното училище за музикални и сценични изкуства професор Панчо Владигеров. С огромно удоволствие казвам добър вечер на моите гости, два мои добри приятели. Добър вечер на директора на училището Татяна Пантелеева. Добър вечер на директора на галерията Георги Динев. Първо, честити празници, честити юбилеи на двете културни институции. Аз лично успях така да присъствам и в четвъртък, Жоро, на 70 годишнината на галерията. С нощи имаше един прекрасен концерт от възпитаници на музикалното училище в залата на операта. Така че това са нещата, в които в крайна сметка създават повод за самочувствие. Тези два културни института, уважаеми зрители, смея да твърда, че са част от културната емблема не само на Бургас и на България, а това са едни културни пространства, в които всеки ден, във всеки един момент хората, които обичат изкуството, могат да се докоснат, да потърсят така своята среща, своите мисли, своето отношение с музиката, с изкуството, с изобразителното изкуство. Така че какво по-хубаво от това да поговорим както за вчерашния, днешния и надявам се светло утрешен ден на тези два културни института, а и да помислим и да поразсъждаваме върху глобалната тема. Време ли е за култура във времето, в което живеем? Да започнем, може да се говорим на ти. Разбира се. Добре, благодаря. Златина, повод да самочувствие ли 55 години? На Националното училище, професор Панчо Владигеров. Нещата, които сега в момента и с нощния страхотен, грандиозен спектакъл, които в момента така вярват като мисли. Не знам, дали точно самочувствие трябва да е, но е едно удовлетворение от добре свършена работа. Имаме някаква посока, наложена на развитие на училището, да се развива като компактно място, в което да са включени всички видови изкуства. И вече аз виждам, поне за тези 5 години, в които аз съм директор, че пътя, по който вървим, е правилния. И можем спокойно да знае да се каже, че ставаме един мини-културен институт в града. Просто в него работят млади хора, които все още се учат, но пък които имат невероятен жар и план за тази работа. Така че при всички положения удовлетворение, да. Естествено, че и самочувствие, това училище са го завършили изключително добри музиканти, които са прославили града, не само в национален и в световен мащаб. И така, оставаш се ученик на училището цял живот. Няма бивши. Какво им каза на децата, на колегите веднага с нощ след концерт? Първото нещо, което им каза. Че ги обичам. Да, просто много ги обичам. Без обич не се случват нещата. Има ли обич, има ли обща някаква идея, която споделяме, няма проблеми. Добре. Как е при тебе, Жоро? Любовта с картините и с хората, които обичат изкуството, изобразилното в Бургас. Какво ражда това? Какви чувства ражда? Без любов няма изкуство и всъщност, когато едни неща са направени много искрено и точно с отношение и с любов, тогава тя се връща обратно във форма на зрителски интерес, на отношение. И това нещо ние го виждаме дори при сегашната експозиция, пък и от нещата, които така са оцеляли през годините и са станали емблематични, говоря като творби. Бургаската художествена галерия, ние просто забелязваме това отношение на зрителя, въпреки различните там епохи, социално-економически-политически така ситуации, те си остават едни шедьоври и предизвикват все по-голямо възхищение, така и да се изразят точно правилното отношение към тези картини. Добре, за зрителите ще е интересно в един така много сгъстен ретроспективен план, все пак да представим Бургаската художествена галерия, пък и Националното училище. Ще помоля все пак синтезирано важни акценти да споделим и да напомним
за хората, по които, примерно, не знаят много за художествената галерия, за нещата, които са там, как се събират, как се поддържат, как се съхраняват, работата за популяризиране на тези творби. Още какво означава това? Да има 70 години един град като Бургас художествена галерия? Да има 70 години един град художествена галерия, която се явява една от най-старите в страната, е чест, достоинство и нашата основна задача на всички директори и екипи преди това и на нашия, опазване, съхранение, разпространение. Нали, това са най-важните функции на нашата галерия. Въпреки, че тя не е голяма като обем, говоря в съвременните условия вече, има какво да се желая. Ние даваме максимално така ентусиазъм, усилия, както са го правили и преди нас. Всички хубави неща и традиции ние сме ги взели. Се опитваме сега да ги осъвременим. Но ще ми позволите малко история. Добре. Тук госпожа Седларска, предишният директор, го е събрала много добре в каталога, който издаде на Бургаската галерия и е записала, че тя се е занимавала си с такава изследователска дейност, че в новия бюджет на Бургаската община през 1945 година се предвижда за първи път бюджет за създаване на музей в три отдела – художествен, етнографски и археологически. След което от 31 януари 1946 година на заседание на Общинския съвет с представители на културната общественост, тогавашният кмет господин Никола Карамболов, доктор Стефан Максимов, Светлозар Ловджиев, Крум Кошаревски, се взема решение за полагане основите на постоянна картинна галерия и музей. И вече тя е създадена на специална техническа комисия, само да добавя, че на 7 април 1946 година всъщност се открива постоянната галерия, археологически музей и етнографска сбирка. И за това ни смятаме 7 април за началото. Въпреки, че... За рождения ден. Точно така. И както забелязвате, тази експозиция, която е над 140 творби в момента сме експонирали, тя се откри на 10 март и ще продължи до 23 април. Всъщност ние хващаме такъв един период, включваме и тази дата. Какво има в галерията през тези 70 години? Кои са знаковете, кои са авторите, които просто така рисуват визията и значението и стойността на Бургаската художествена галерия? Започнала с 58 картини, 6 скулптури и много малко неща. В последствие с годините фонда се увеличава, нараства благодарение усилията на всички, казах, предишни екипи и директори. И в момента фонда е малко над 3000 творби. Тук вече включваме иконната сбирка, която е една от най-ценните в България. Това не е точно по мое впечатление и мнение. Колеги, които са директори на други художествени галерии, тези, които са виждали експозицията, тъй като имаме икони от 17, 18, 19 век, това са икони основно от Бургаския тук регион. Така че това не е една от най-ценните експозиции. Те са създавани по времето, когато в България не е имало възможност да се развива Ренесанса. Така че това е, може би, една от най-ценните изобщо в България. След което вече изключителни така български художници от 50-те, 60-те, 70-те и по-рано. Има някои имена, които са оставили своите... Ако щете и с Петко Задгорски, галерията носи неговото име, а тези, които не знаят, паметника на Пушкина е творение. Негова автора Петко Задгорски, да. Не само... Между другото, по мнение на специалисти, едно от най-добрите всъщност. Пълнение на Пушкина. Руски като... специалисти го казват. Като паметник. Руснаци, да. Вече от по-новата история, разбира се, Владимир Димитров, майстора, неговата емблематична творба «Момичето с ябълките», те е тук при нас, Бургаската галерия, въпреки че е изчезнала за един период от време, после Байнено, лека му пръсток Макчиев, който също е бил директор, успява да я върне. Тя е собственост на Бургас. Собственост на Бургаската художествена галерия. Тя е предоставена преди време. Така се е правило. После Атанас Михов, Гюдженов, Стоян Венев, изключително много. Така. Просто това са имена от 50-те, 60-те, 70-те и по-ранни, които така са емблематични творби. Когато всъщност ние изваждаме постоянната експозиция, както му казваме, така емблематични творби, те винаги присъстват. И творбата на Владимир Митов, майстора, посреща зрителите. Винаги приема възхищенията на публиката. Добре.
За вчерашния ден. Сега идеята беше да направим синтез на изкуството. Говорим за изобразително изкуство. Сега да се върнем, както се казваш, по хълмовете на времето. Да тръгнем през 60-те години на миналия век и да достигнем до днес. В някои изречения. Музикалната гимназия, музикалното училище, националното училище за музикално и сценични изкуства. Училището чества 55 годишен юбилей, но то е част от една по-дълга брънка и верига от целия музикален живот в града. А ако не са били тези родолюбиви меломани, бургазлии, които в 1910 година да създадат дружеството Родни звуци, може би и нас нямаше да ни има сега, или ако нямаше, ще да бъде нещо друго. 1910 година дружество Родни звуци започва да развива организирания музикален живот в града. Веднага след създаването му се създава частно към дружеството музикално училище. Негов директор е Върбан Върбанов. Бащата на конкурса, който ще провеждаме следващия месец. Един изключително добър музикант българин. И който прави години. Да, конкурс се прави през година, точно в памет на един такъв човек, който оставил дирата в живота си. Георги Шагунов, бащата на музиката в Бургас, така наречения, също е един от големите радетели за държавно музикално училище. И така в 61-а година, 50 години след тези идеи първи, се създава държавното музикално училище, което вече средно музикално училище върви в своето развитие, отговаря на изискванията на обществото, на промените в живота и в това какво ни е необходимо. Преминава в национално училище за музикално и сценично изкуство и в момента там се изучават специалности, свързани с всички видове сценични изкуства. Музика, вокално изкуство, актьорство, балет, сценография, рекламна графика. Колко възпитаници преминали? Сигурно правят така статистика за тези над 50 години. Над 1700 ученика са завършили училището, сравнително малко. Все пак при нас, знаеш, има някакъв подбор, не може просто всеки да учи. Но тези 1700 деца са донесли над 2500 награди до този момент от национални и международни конкурси. А всички деца са, имат едно огромно предимство пред другите, че завинаги за цял живот стават приятели и много близки с музиката и с изкуството. Те растат по различен начин, възпитават се по различен начин и отношението, светогледа, начинът на общуване става просто много, много, много по-истински, много по-добродетелен и много по-музикално извисен. И все пак, няколко имена на деца, които са преминали през музикалното училище и в момента, силно казано, все пак разнасят славата на... Не, действително съм затруднена, защото... На Бургаската музикална школа. Трудно ми е, така не мога. Но има навсякъде деца, които... Навсякъде, по цял свят. Свират в големи оркестри, в опери, световни... Просто не искам да изреждам поименно, ще изпусна някой, ще подценя някой. Нека да не правя. Важното е, че има такива деца. Това е много важно. Разбира се, има. Добре. Жоро, днешният ден на галерията. Това е много хубаво. Историята, тя е памет, тя е връщане към мину, тя дава самочувствие, но в крайна сметка как оцелява, как се работи, как функционира въобще, каква е ролята на един културен институт като художествена галерия в рамките на едно такова голямо културно пространство и въобще обществено пространство в град като Бургас. Ангажимент, отговорността, която има тя към хората. Отговорността е голяма. Тъй като всичко хубаво, което е унаследено, ние трябва да го запазим, а пък имаме, да речем, фондохранилища, които ни са в добро състояние. Това е защото, между другото, честваме още един юбилей, 50 години, откакто галерията се помещава в бившата еврейска синагога. Това е 66-та година, тя вече след ремонт е настанена в синагогата, където се помещава и в момента. Но това е сграда, която е много красива. Паметник на културата. Тя е една от малкото запазени красиви бургаски сгради в този стария Бургас, така наречения. Но въпреки това, в сравнение с съвременните изисквания, тя вече не може да удовлетвори така необходимостта. Казах вече фондохранилища, трябва да има нормален достъп за хора в неравностойно положение. Тоест има неща, които ние трябва по един или друг начин да ги преодоляваме. Това става само благодарение, както и преди мен, така и сега, на ентусиазма на колегите. Ентусиазъм, любов към работата и само с такова отношение можем да постигнем, доколкото е възможно, максимално така добра визия, добри резултати. И когато дойдат хората, те да се почувстват в един храм. То първо, че е храм, и друго, храм на изкуството. Това е един своеобразен оазис.
Вътре можеш да влезеш и да се откъснеш от цялата тая шумотевица. Ако искаш да се помолиш даже горе в иконна зала, където е постоянната експозиция на икони, това е едно по-особено и по-различно пространство. Как се изпълва обаче ежедневно това пространство? Тоест нещата, формите, експозициите, изложбите, които карат хората да са все повече и повече и да идват и да стават приятели на Бургаската художествена галерия? Това, което можем и правим в момента, да усъвременим доколкото е възможно изложбите. Вкарахме една по-голяма динамика и тъй като и изложбената площ не е голяма, ние нямаме възможност да имаме непрекъснато постоянна експозиция и зали, в които да показваме нови творби, юбилейни изложби и така нататък. Сваляме експозицията, закачаме нова изложба, сваляме тази нова изложба, правим примерно Бургас през годините, както има така да я сваляме Бургас през годините, отново някаква съвременна изложба или идва приятели на морето, както ще бъде тая година. Тоест ние сме вкарали една много по-голяма динамика и това е единственият начин при тези условия да вкараме и повече публика, да вкараме и млади хора повече в галерията, идват в интерес на истината. И другото, което е, знаете много добре и Златина знае, че се извършват много съвместни събития. Музикалното училище всяка година по 2-3 пъти идват, децата свирят, имаме един чудесен роял долу. Трябва да се настройва от време на време, но се извършват различни такива културни така, други събития, свързани и с музиката, и с литературни четения. Симбиоза между културата и студиото в Бургас. Добре, при тебе стигнахме до днешна дата, до 2016 година. Сега музикалното училище е изключително, както каза, така политематично, жанрово, спектрово, обикатено, т.е. горе-долу всички сфери и посоки на изкуството преобладават като възможност за децата да се обучават. Това какво създава? Повече главоболие, повече отговорности или пък самочувствие, че може да изграждаш ни по-пълноценни личности творчески? Всичко, което изреди. Така ли? Да. Но ние отдавна вече се опитваме да не правим, точно да запазим този синтез, да го представяме като синтез, а не като отделни специалности училището. Това е много важно. И при нас вече много рядко са тия чистите концерти. Може би и упрец се получаваме за това, че го няма чистия класически концерт. Но аз пък смятам, че в 21 век хората възприемат по друг начин действителността и по друг начин изкуството. И ако можеш да въздействаш с силата на няколко изкуства едновременно върху слушателя или зрителя, просто и грехота да не се използва. Се, много е важно това, извинявам, което се забелязва, лично аз го забелязвам като тенденция, като явление през последните години. Тоест музикалното училище с голяма устойчивост и с самочувствие излезе извън сградата на самото учебно заведение и търси своето все по-успешно място в културния фиш на Бургас. Тоест, децата, възпитаници на училището имат възможност за постоянни, да ни кажа, ежеседмични възможност за концерти, за прояви, за матинета, за общо такива културни дейности, които по някакъв начин създават самочувствие, пък и друго отношение на децата към това, което учат и правят. Значи, мисля, че трябва да бягаме от тая елитарност. Ние сме едно специално изкуство, публиката трябва да дойде при нас, много да ни уважава и много да внимава как стъпва, когато е на концерт. За друго сме излезли също от училище, не само за да имат нашите деца изява. Една от нашите задачи, въпреки че тя може би не е задача на училището, е да се възпитаваме и публиката. Много по-лесно и много по-пряко, аз много често съм го казвала това, децата, които не са в нашата система, реагират на изкуство, поднесено от деца. Освен обучаване на музиканти и всякакъв вид професионалисти, ние сме длъжни духовно да обогатяваме и малките публиката, защото ако тази публика ние не си я възпитаме, кой ще ни гледа? Просто няма кой. Затова съзнателно се опитваме наистина да излезем извън рамките на училище. Ние да отидем при хората, които евентуално биха били наши потенциални слушатели. Това създава ли по-голям интерес към училището като възможност за обучение на деца? Родителите вече усещат ли, че тоест, това разкрепостяване, това отваряне, т.е. интерес на изкуството е по, как да го кажа, не по-лесно достъпен, но все пак създава по-големи възможности за техните деца. Т.е. имате ли ученици, така да го кажа? Имаме ученици. Минаха тези трудните години, в които наистина на никой не му беше до изкуство и дори самите родители не смятаха, че тази професия е престижна. От това, което сега виждам, ученици има. Мене много ме радва, има много кандидати. Ние не можем да приемаме
неограничен брой, но многото кандидати правят една висока конкурентна среда при входа, което съответно означава и по-високо качество на изхода. Но не сме се отказали да работим за тези, които по една или друга причина не са в това училище, а обичат музиката. Те са всякакъв такъв вид вариант, има свободна школа към училището. Не искам да сме затворена капсулована система. Просто ние трябва да бъдем сред хората. Добре, след малко, след да включим Жоро в разговора, ще поговорим и за това, което направихте в училището. Вие имате своеобразно такова музикално културно пространство, концертна зала. Тя е наситена с изключително богат репертуар и дейности и график. Жоро, говориш за нуждата от актуализация, образно казано, сградния фонд на художествената галерия. В момента тя е не само като идея, тя е на проект. И мисля, че пространството около часовника, така нареченото, на пъпа на Бургас в центъра, дай Боже, скоро време наистина да се превърне в едно модерно културно пространство за изобразително изкуство. Какво ще се случи там? Там би трябвало да се случва същото, само че усъвременено, по-добре, да има по-добри условия за опазване и това, което казах преди малко, винаги да има тази прекрасна постоянна експозиция, който има желание да дойде да види тези картини, шедьоври, които ние имаме, но нямаме възможност винаги да вадим и да показваме. Всяко едно вадене, показване, прибиране води до понякога до леки проблеми с самите творби, тъй като някои са и вече стари. И при рамкирането, така че... Какъв е проектът точно? Какво ще бъде там? Проектът е великолепен. Говоря от всички проекти, които гледам. Бях просто в комисията. Избрахме най-доброто, най-функционалното. И то е едно емблематично място. А пък за художествена галерия, за изложбена зала е необходимо и да е на човекопоток място. Точно там няма как да е по-в центъра. Няма как да го подминеш без няма да го видиш. Няма как да го подминеш. И както някога, много отдавна там беше изложбената зала на Дружество на художниците, много добре си спомням как хората, картини, нека да влезем да видим. Сега в галерията, въпреки че е само там беше точно така. Страни, там беше до магазина, до магазина за ризи. Там е място, което вече е закърмено с такова отношение. Заредено много бързо, с такова, заредено е, такава културна енергия. Ще се върне. И в крайна сметка, като го построим, аз какъв е проект, на колко етажа, какво ще бъде, обясни малко на хората. Проектът ще бъде на 3 етажа, той е проект, трудно се разказва, но това е, казах, между всички останали 10 проекта, най-разумния, най-рационалния, най-съвременния. Самият той изглежда като една мощна, така малка пластика, ще се превърне, предполагам, в емблематична сграда. На града ще имам вече почти два пъти по-голяма изложбена площ, с подходящи фондохранилища, с подходящ начин, по който да има достъп за хора в неравностойно положение. И оттам нататък вече самата дейност постепенно също ще се усъвремени и ще се опитаме да развием още повече тези инициативи с концерти, с литературни четения, тъй като това е супер център, те самите хора и други културни институции ще предпочитат да влязат вътре при нас и да откриваме такива интересни и разнообразни събития. Сега, трудно се поставят срокове за такива мащабни проекти и все пак, какво е вашето желание, да кажем? Нашето желание... Утре! Нашето желание, ако може да бъде започнато до края на годината, но то не зависи от мен, даже и понякога и от общината не зависи, има и други там условности. И тъй като едно такова съоръжение външно би било построено относително лесно. Така. Но вътре след това има много тънки моменти при оборудване. Тя е съвременна сграда, енергоспестяваща, пасивна сграда, както и казват. Така че има неща, които трябва да се направят вътре, като не само за фундохранилища. Така че тук... Но това е на дневен ред. Това е на дневен ред. И искрено се надявам. Искрено се надявам. Ако не следващо, то последващо биенале, само да сме живи и здрави, да го открием там, приятели на морето, става дума. И т.е. да е още в мандата до 2 години. До 2 години, дай Боже. Две години няма да стане, честно казвам, но... Нека се го пожелаем. Една галерия не се прави толкова бързо. Но нека да стане добре. По-добре е да, ако трябва да изчакаме година, година и половина още, но да бъде направено както трябва. Не се строи галерия за един ден. И би останала дълги години такава емблематична сграда и място. За поколения се прави, това са исторически знаци в крайна сметка. Тъй като парадоксът е, че по времето на социализма, в много градове, като Сливен, като даже Попово... Има изградени, точно такива, културни пространства.
Бургас остана без нова съвременна сграда, говоря, за художествена галерия и мисля, че това е крайно време да се случи. Аз ми четвърти град не е... Е, ще се случи. Ще се случи. Добре, Златина, кажи сега за твоето културно пространство. Ти пък намери място в приземния етаж. Така ли се говори? В един порутен 30 годишен стол. А, стол. За хранене. Ами, намерихме си начина да го превърнем в зала. Просто се иска малко повече тичане, малко помощ, естествено, това сами не можем. Когато има желание, от всичко може да направиш нещо. Наистина една порутено пространство, което не се използваше, вече за нас това са е нашата концертна зала, която в момента има и озвучаване, и осветление, и мултимедия. Ние си създадахме пространството. Да, не е нещо, кой знае какво, но там вътре вече си има атмосферата, защото е направено с много любов, с много желание от всички, то просто се носи вече атмосферата. Малка е само стотина места, вече и тя не стига. Тя отдавна не стига, но пък за големите концерти си има големите зали. На колко време това пространство е заредено с музика? През ден да не кажа, но задължително всяка сряда вече втора година. Ага. Това е един проект, който аз се гордея, защото вече втора година ние успяваме всяка сряда да изнесем концерт. Ужасно натоварващо е, само който е бил в тази система. Може да знае какво е всяка сряда това да се случва. Втора година го правим, тази година просто нямаме празно място в залата. Идват ли хора обаче извън музикалното училище, т.е. комши, съседи от съседните блокове или така случайни граждани, които да надникнат вътре и да кажат, абе, какво става тук, да поседнат, да повторят? Случайен гражданин не вярвам да влезе, но идват хора. Вече за втората година аз лично забелязвам, че не са само родители или близки. Виждам абсолютно непознати лица и това много ме радва, защото идеята на тази зала беше това. Училището да се превърне в културен център. Ние имаме и сцена вънка на двора, която също може в топлото време сцена, да. Да, просто училището да бъде не само образователна институция, културен център. И сега, надявам се, че поне част от бургазлии знаят, че ако в сряда вечер нещо не се чувстват комфортно, имат нужда да заредят батериите за до края на седмицата. Добре дошли. Добре дошли са в училище. Добре. Жоро, така и така отворихме темата за тази годишното издание на Приятели на морето. В каква така фаза на подготовка е? Какво може да кажем? Какво може да презентираме? Ами, като идея? Можем кога? Да презентираме, че... Кои? Какво? Статута вече е обявен в бюлетина на Съюза на българските художници. Вече е определено журито, което гостуващите художници. Вече е разговаряно с община Бургас да предоставят, тъй като те го спонсорират, те са основният спонсор, нали, самата инициатива, наградите и така нататък. И по този повод искам да кажа нещо повече за настоящата експозиция. Една много тежка и много трудна изложба, която организирахме и открихме и отчестваме този юбилей, това е нови постъпления 2006-2016. Това са картини, които са постъпвали в галерията и една част от тях са точно наградени творби от биеналето Приятели на морето. Защо 2006-2016? Доста отдавна не е правена такава изложба и не можем да обхванем по-дълъг период, тъй като просто чисто физически няма къде да съберем новите постъпления. Ние и в тази изложба не успяхме да ги съберем, но успяхме да обхванем една по-сериозна, по-важна част от тях. Всички наградени творби от 2006-та до 2014-та, което е сега... Намерика място в... В момента в експозицията. 70-годишната тази експозиция. Да, тия видя. Освен това има много дарения от самите автори. Има много дарения от община Бургас. През годините, много... които са оставили точно и са попълвали фонда на галерията. Последното дарение, което направи тя, това са две картини от изложбата Бариери на Георги Баев. Нови неща, които постъпиха. Преди това на Георги Чапканов една пластика, тъй като ни от Георги Чапканов имахме само една единствена пластика. Така че община Бургас се оказва и от самото създаване на галерията е основният спонсор. Тъй като да. Спонсор и меценат и въобще спонсор, помага. Спонсор, да. Меценат, всичко каквото може според ситуацията и според... Така, хората, които в момента са на власт. Какво да очакваме сега за тази годишното издание? Искрено се надявам, заявки, че има ли, силно, кои ще участват, какви и... автори? Или още е много ранен етап? Вече има традиции. Ние не можем да предполагаме точно колко автори ще участват, тъй като на миналото издание поставихме един своеобразен рекорд. Тази година отново с повече реклама, с повече разпространение, нали, идеята на тази изложба, тя набра популярност в Бургас.
хората дори си нямат представа, дори и властимащите, mm-hmm. каква популярност носи сред артистичните кръгове тази изложба. Кога ще бъде като дати и месец? Откриване 15 август, закриване 23 септември, като юли месец. Времето на така хубавото бургаско лято. Винаги откриваме 15, 17, 18 август на празника на Богородица. Голяма Богородица. При възможност. И точно тогава се случват и много други музикални събития в галерията. Когато открием изложбата, и има един засилен така интерес, поток, идват и колеги от страната, и тук теме някои чужденци, основно руснаци. Но те пък са една от най-културните публики, се оказва. Купуват ли бургазли и чужденците картини? По усещането, вече тръгваме към глобалния въпрос. Дали е време за култура? Картини намаля и тук момента, в който се купуват творби. Общо взето има един финансов диапазон, в който хората се затварят. Но всъщност от Бургаската художествена галерия се купуват картини само при самостоятелни изложби, които са малко. Те основно се насочват хората към Дружество на художниците, където е изложбената зала и там смяната на Александровска, смяната на изложбите е много по-динамична. Но е понякога там... Нула. Понякога има по 3-4 или 5 неща. Какви хора купуват картини? Така, забелявали ли си като визия, като усещане, като характер? Какви хора останаха? То нормално в това време те са вече единици, едва ли не, като мухикани са тези хора. Моите наблюдения са, че какви хора купуват картини и имат отношения, искат да имат произведения на изобразителното изкуство? Все още хора, които харесват картините и просто харесват изкуството. Или искат да имат подарък, или много рядко е някаква по-сериозна инвестиция. В галерията ми се обаждат понякога, и то не само сега, и преди са се обаждали, хора, които имат финансова възможност да търсят стари майстори. Това няма как да стане. Дали, ние по принцип не продаваме, това е форма на музей, Бургаската художествена галерия. Пък самия пазар в Бургас, тъй като той е относително млад град, не е развит за стари майстори, за такива. Ние нямаме какво да предложим. Така че хората с по-големи финансови възможности искат да инвестират в такъв тип картини и те вече се насочват повече към София, Пловдив, по-старите градове, където има някакви тук, там е останали творби по частни колекции. Докато при нас общо взето се купуват по-съвременни неща, но то е въпрос на вкус, на лично предпочитание, на култура, лична култура на купувача. Добре, резонният въпрос. Тоест, това, че има отношение, че имате ученици, означава ли, че в музикалното училище отговора на въпроса е малко по-различен? Че винаги време за култура се намира и отношения, и начин на усещане, на възпитание, т.е. родители, които искат децата им да растат в една по-друга среда. Която пък не знам дали е в унисон с тази чалга инвазия във всички сфери на обществото, която ни е залява. Не случайно концерта с нощта се казваше на преходното. С децата и с колегите се опитахме да внушим на публиката това, че има три неща, така решихме ние, които независимо какво се случва, независимо каква е геополитическата и икономическа ситуация, или, те съществуват. Или да кажем нравствената конюнктура в момента в държавата. Именно, това са род и родина, любовта и изкуството. И точно връщам малко в началото на разговора, време ли е за култура. Точно когато са такива тежки времената, мисля, че това е начинът да се спасим. Да се обърнем някой, към тези ценности. Да, ако някой иска да се спасява и живота му да стане по-добър, защото като цяло всички се оплакваме, че нещо не е както трябва. И малко сме и по принцип такива. Именно. Хора, но за да се спасим и за да не бъде, просто трябва да се обърнем към това. Родината, любовта, изкуството. Иначе сме загубени. Та време за култура е определено. Това звучи оптимистично и това ме окоръжава, т.е. Аз непоправен оптимист някакъв. Това е много важно, защото в крайна сметка малко са хората, които останаха като... Защото вие и двамата сте просветители, възпитатели, мисионери, едва ли не хора, които устояват изкуството и духовното начало и възпитанието като кредо, като начин на живот. Това изпълва и вашето ежедневие, което е абсолютно вярно. А нещата, които тази година ще случат, освен приятели на морето, новини, като ангажимент, които си поставили, какво ще стави в галерията тази година до края, Върбан Върбанов и другите неща за музикалното училище? Бих казал, имаме още няколко много интересни юбилейни изложби до края на годината. Сега е време да ги споделиш. Идва юбилейна изложба на Байнено Тукмакчиев Лека му пръст. Тя ще бъде в казиното, но изцяло със съдействие на общината и Бургаската галерия. Творби от галерията.
После идва есента, късната есен след приятели на морето на Кирил Симеонов, на Дамян Заберски, Мишо Николов. Това са все няколко емблематични имена, такива имена, които ние ще покажем тази година и това е повод да извадим от фонда доста отдавна непоказвани творби. Това е начин. А пък колкото до изкуството, дали е, винаги е време за изкуство, особено точно в такива времена, но се изисква, може би, малко по-голяма устойчивост и морал от самите творци. Аз им пожелавам просто точно тая морална устойчивост и физическа и психическа да съхранят. Да съхранят доколкото може, за да се сътворят неща, които след което да не се срамуваме, да могат да бъдат показани така с достоинство, и защото тези работи превъзпитават и новото поколение, публиката. Нищо не се получава и така просто даром. Трябва да възпитаваме хората. Така е. При тебе, какво да очакваме до края на 2016-та? Ние нали сме училище и вървим в учебни години. Нека да се спрем до края на учебната. Вие сте до края на 2016-та. Да, до лятото, да кажем. Април месец националния конкурс Върбан Върбанов, който е включен и се организира от училището със съдействието на община Бургас, областна администрация, включен е в културния афиш на Министерство на културата и може би най-ценното е в програмата за закрила на даровите деца. Там има 24 стипендии за даровите деца. Лауреатите на този конкурс ще получат такива едногодишни стипендии от Министерство на културата. Наред с всички други концерти, които трябва да направим, наред с това, че трябва да се пак да си приключим учебната година и тези деца да се учат всичко, което трябва да се учи в училище. Ни очаква един по-голям концерт за края на годината, отново на откритата сцена и регионалния фестивал Свободна сцена на младия изпълнител. Това е една практика в училище в края на годината. Отваряме училището и идват в училище да свирят деца от школи, от други организации, които външни, занимават с изкуство. Пак свързани те с изкуство, са наши да. Гости, ага. За да могат на наша сцена да покажат, да покажат своите помогат. Умения. Да. Ага. Хубаво, това е супер. Добре, около 2 минути не остават до финала, много бързо премина. Така, това време за култура и за, надявам се, това беше едно пространство, един времев пояс, който така ни зареждат, които ни дават кораж, дават ни оптимизъм, защото много, много рядко, много малко остана така покрай цялата тази чалга инвазия и покрай те объркани стойности, още покрай тоя никакъв размазан живот, който общо дето без правила живеем и се люшкам и не знам какво чакам и в България и около нас, трудно и напрегнато време, да говорим за Бургас, за децата на Бургас, за талантите на Бургас, за хората, които създават културната визитка, културата емблема, всичко това, което става стойност в нашия град. На кого искате да благодарите в точно този момент? На кого искате да се обърнете, Жоро? В година на юбилей. В година на юбилей. Наистина, най-големия спонсор е общината. Благодарим и ни връчахме дарителски диплом. Той, надявам се да остане някъде. През всичките тези 70 години тя е била основната инжекция финансова, разбира се, Министерство на културата. Искрено се надявам на същата тази поддръжка и духовна, и материална. Искам да благодаря на своите колеги за многото дарения, които са направили, и то говори за едни истински стойностни художествени произведения и картини, които една част сме експонирали в момента. Искам да благодаря на екипа на галерията, да са живи и здрави всичките, да можем да работим със същия ентусиазъм. Не е малко. И на Бургазлия, разбира се, каня ги и по-честичко да се отбиват в Бургаската художествена галерия. Тя е крачка в страни от Богориди. На много малко. Но пък е вярна крачка към, към духовния свят. И един истински оазис там. Просто да влезете и така да се почувствате озарени, така успокоени, удохотворени. Добре, Златина? Аз ще започна с родителите. Искам да благодаря на тези хора, които не доверяват децата си, за да работим с тях за най-ценното душите им. Искам да благодаря на самите деца, които са едни съкровища, колкото и от време на време да си имаме проблемите и по-строг тон. Те са наистина едни съкровища и те дават стимул за живот. Съответно на колегите ми, които не спират да търсят пътя да се променят нещата. На всички институции, които застават зад гърба ни. И лично аз винаги всичко свързвам с семейството. Аз искам да си благодаря и на моето семейство, че ми помага да преодолявам този път. Хубаво. Аз да ви пожелая всъщност да запазите този устрем и този оптимизъм и устойчивост трябва да има в крайна сметка и сила на духа.
Защото, бе се казва, път е труден и стената е все още голяма и трудно се пробива, трудно се правят послания, трудно се така изкарват до край ценности и желания и всичко това, което е свързано с това, което правите. Хубавото е, че в това време, което казахте, което според много хора не е време за култура, напротив, спасението е точно в това. В децата, в талантливите деца, в хората, които обичат и музиката, и изкуството, и книгите, и киното, и всичко това, което създава един духовен облик, една духовна физиономия. Тези хора растат по-различни, те са стъпили много по-здраво върху едни нравствени и морални ценности и, разбира се, създават и усещане за едни много по-достойни граждани. Мисля, че това е, което трябва да знаете, което също аз благодаря и на Златина Пантелеева, директора на Националното училище за музикални и сценични изкуства, професор Панчо Владигеров. Страшно е дълго това, но пък си е музикалното училище, както си го знаем, и на Георги Динев, който е директор на Бургаската художествена галерия Петко Задгорски. За това, че бяха тази вечер мои гости, за това, че тримата се опитахме да направим така, силно казано, все пак един опит за един урок и една дискусия, един непринуден разговор с наши зрители за ценностите и за културните потребности, които ние всички търсим и ще продължаем да търсим, да стояваме. Успехи на двамата, сте живи и здрави. Тук е също едно културно пространство, в което винаги си добре дошли. Благодарим и може да намирате различен прием и да споделяме, да говорим за добри неща, за добри перспективи и за хубави новини. Това е най-важното. Благодаря и на двамата. Успех ти желая, Златинка. Мерси. И Жоро, и на тебе, живи и здрави. Уважаеми зрители, така се разделяме в събота вечер. Надявам се по-удокотворени, по-извесени и с малко повече самочувствие и радост в душите. Срещнах ви с директора на музикалното училище в Бургас, Златина Пантелеева, и директора на Бургаската галерия Петко Задгорски, Георги Динев. Два знаменателни повода през тази година. 55 години на училището и 70 години на художествената галерия. Благодаря, че ни гледахте. Беше интересно. Приятна вечер. До следващия път.